Здравейте! Здравейте! Днес ще си направим Не, само го казвам. Днес ще направим шарови бомбони за богатството на Мати. Първо ще започнем с... Късовечните ядки. Добре. От тях ще са ни необходими 100 грама, като ние сме си ги блендирали предварително. Това нещо е брашно лошко. 15 грама лошко. Сега 15 грама лено месен. Добавяме и него. 100 грама остатън тахан. И 100 грама мед. Само че аз ще го кажа сам. И 100 грама мед. Добавяме и меда и смесваме всички съставки, докато се получи еднородна смес. Ако сте с някой малък помощник, търпението им се изчерпа, затова трябва да бързате и след това започва най-забавната част. Оформянето на бомбоните. Някой ще ги сложим по-големи и някой ще ги сложим по-малки. Защо да има по-големи по-малки? Защото Мати е по-малка, аз съм по-голяма. На нас ни се получи